Не бе, ти стопа за кого натискаш? Трябва да я натиснат. Как що? Как ще я натисна, бе? Нали за спиране? Добре де. Откъде се пуска? Тук някакво копче виждаш? Къде бе? Айде. То цял компютър, бе, тянка. Ба то не е за пчелари това нещо. Айде, тръгна. Дай паршеца. Чекай се, то има и за... То има степени, бе. Сирис. Два. Надних. Това сигурно е... Едното е за клатенето, скоростта, а другото е за вентилацията. За регулиране. Добре, чакай се.